И здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в днешното видео. Ще ми задават въпроси. Човека зад камерата, който ще ми задава въпроси и отговори. Аз ще ви отговарям, той ще ми задава, аз ще отговарям и така. Преди това абонирайте се, дайте палче нагоре на това видео. И ако искате да още такива забавни видеа и предизвикателства, влогове, какво или още не. Ако искате да качвам, абонирайте се и така. Хайде да започваме с въпросите. Първият въпрос е: ако можеш да вечераш с един човек, жив или починал, кой е бил той? Ами, бих вечерял с Тодор Живков, защото искам да промени България сегашното време. Да му кажа да промени, като вечерям с него. Жив човек искам да вечерям с Слави Трифонов, защото той ми е идол. С него искам да вечерям и да ми пее наушниците си, много искам. Следващия въпрос. Ако можеш да живееш в която и да е страна, къде би избрал? Бих избрал да живея в Гърция, защото е много хубаво място и Солун е много хубаво място в Гърция и в Турция, и двете места. Турция, аз много обичам да гледам турски сериали, това не го крия и не го казвам. Не го казвам на приятелите си много, защото те ми казват, ти гледаш сапунки, ти гледаш така, но бих живял и двете държави. Следващия въпрос. Коя е най-голямата мечта, която още пазиш? Голямата мечта, която паза е да стана ютубър и тиктокър. И мечтата ми е да пътувам из България, когато взема книжка, да се изгуба нарочно и да ходя различни места в България. И да отида в Турция и Гърция, както казах, там е голямата мечта. Аз съм бил в Гърция и Турция, но бих там живял двете държави, но трябва да се избера след време кое. Следващия въпрос. Ако утре се събудиш с нов талант, кой би искал да бъде той? Ако утре бих се събудил нов талант е да се науча да пея. Не, да ходя на плуване, да спортувам. Това е. Би ли предпочел да можеш да летиш или да си невидим? Да съм невидим, защото ако лета, ми е страх от самолети, ми е страх от височини, да скоча. Бих да съм видим. Какво цениш най-много в приятелите си? Най-много цена в приятелите си да са истински приятели. Да не са фалшиви, да са възпитани, интелигентни. Аз с приятелите си искам да са истински хора, да не говорят глупости зад гърба ми. Това е смисъл такъв, да са истински хора и да са истински приятели. Добре, а кое е най-хубавото нещо, което някой е правил за теб? Най-хубавото нещо, което правя за мен е, че най-хубавото нещо, което ми се прави като приятел е, че един приятел ми направи компютъра и това е много съм благодарен. Той ми направи частите, той ми каза как се прави, той ми направи компютъра, всичко и това е най-хубавото приятел, което ми направи. Следващия въпрос. Ако пиеш? Да, ще пия. Трябваше да опишеш характера си с тези, кои ще са? Ако се опише характера, единия е, че съм забавен, другия, че не съм забавен и третия, че обичам да гушкам и че обичам любовта. Това е, че не съм забавен, някои приятели казват, че не съм забавен, други съм забавен, така че има различно. Следващия въпрос. Кой е най-смешният гаф, който до днес те кара да се смееш? Най-смешният гаф, който те кара да се смея? Значи, най-смешният гаф е когато бяхме с моят прочет на Слънчев бряг и взехме една чаша на заведението, защото беше много хубаво. И това е... Не е само език, не сме открадали, но само език. Ако беше супергерой, каква сила би имал? Батман. Че да съм. Спомняш ли си кога за първи път почувства, че харесваш някого истински? Когато почувствах някой истински, когато бях с бившата 7 месеца заедно и тогава мислех, че обичах истински, но уви се разделихме. Какво за теб е най-важно в една връзка? Доверие, страст или приятелство? Да е истинска.
да има приятелство и да е възпитана, да е интелигентна, да не казва простоти, да е образована и да е слаба, не дебела. Нямам нищо против дебелите. Не е прекалено дебела, е средна такава, средна възраст, средна дебелина, в смисъл, не до тук някъде, да е дебела. И това е. И сега не виждам дебелите, нямам нищо против вас, но просто това е прекалено вече не. Как разбираш, че някой не се не те обича? Когато ми го показва, когато е почти всеки ден с мен и когато ми се обажда, тогава разбирам, че го обичам истински, че разбирам, че му обича истински. И когато ми цени. Вярваш ли в любов от пръв поглед? Не. Защото трябва да първо да опознае човека и той мен да ме опознае и тогава не вярвам, защото когато се влюбим от пръв поглед и после се разделим и после тъпо е. Тъпо ми е, не ми е интересно, скучно ми е през 99% от времето. Следващия въпрос. Според теб любовта е съдба или избор? Избор. Трябва да се избереш човека, който искаш. И трябва да казваш, това е човека за теб и трябва да го познаеш и тогава ти си избираш дали искаш да си с него или не. Били си жертва за човек, когато обичаш истински? Да. Бих се жертвал, дори да е най-голямата беда, бих му казал, ще ти помогна, ще дойда, дори колкото е да е трудно, дори да нямам възможности, пак ще се боря, пак ще го направя всичко възможно, да е той да е добре и аз да съм добре, да му помогна, защото знам, че доброто ще ми се върне и така, че той ще ми направи добро и аз ще му направя, така че ще го направя. И това беше всичко от въпросите, надявам се да ви харесат и ако ви харесат, абонирайте се, дайте почва нагоре и очаквайте още забавни видеа, влогове, какво ли още не, очаквайте от мен. Надявам се да ви харесат, ако искате други път вие да ми питате зрителите, пишете долу в коментарите. Айде, чао!